Здравейте с новините на канал 3 в четвъртък. Аз съм Яна Мойсеева. Главният прокурор Сотир Цацаров разпореди на Върховната касационна прокуратура да извърши проверки по публикации в медиите за придобити недвижими имоти от председателя на антикорупционната комисия Пламен Георгиев, сина на Борислав Сарафов, директор на Националната следствена служба, и от съпругата на Лозан Панов, председател на Върховния касационен съд. Рано тази сутрин премиерът Бойко Борисов призова за оставки или оттегляне на всички замесени в имотния казус. Прокуратурата се самосезира след медийни публикации, засягащи имотното състояние на три ключови фигури в съдебната система. Националната агенция за приходите и инспекторатът на Висшият съдебен съвет трябва да проверят как съпругата на председателят на Висшия касационен съд или съвета е придобила на рекордно ниски цени луксозен апартамент от станалата скандално известна фирма Артекс. НАП влиза на проверка при председателят на КПКОНПИ Пламен Георгиев, за да установи дали има разминавания между приходи и придобито имущество. Приходната агенция ще проверява изделка за имот на 21-годишният син на ръководителя на следствието Борислав Сарафов. Тази сутрин премиерът Бойко Борисов беше категоричен, че тримата представители на съдебната власт трябва да подадат оставка или поне да се оттеглят, докато не приключи проверката. Ние в ГЕРБ сме създали стандарт. И когато има такива скандали, дали е депутат, председател на парламентарна група, министър на правосъдие, заместник-министър на енергетика или заместник-министър на спорта, се подава оставка. Същото бих препоръчал на замесените в тези скандали сега. Но понеже има и хора от съдебната система, те не обичат да бъдат слагани под общ знаменател или са много чувствителни, а аршина трябва да бъде еднакъв за всички, или да излезат дълъг отпуск, докато различни от техните институции направят проверките. Това мога да кажа по темата с замесените в тези скандали. И в КОНПИ, и в ВКС, и в следствието. Трябва да водим борба с корупцията. Борба с корупцията по високите етажи на властта. Затова извиках вчера Консултативния съвет за национална сигурност с писмата и исканията за докладите, които изисквам за този съвет. На практика да, на практика съм снел доверието от председателя на антикорупционната комисия, защото изпратих писмо с искане за доклад към неговия заместник. И считам, че така е редно, докато не се установи с едно пълноценно разследване истината, е редно той да бъде най-малкото в страни. Успоредно със съобщението на прокуратурата за започналата проверка, Пламен Георгиев излезе с открито писмо до медиите и обяви, че излиза в отпуск, за да не пречи на разследването. С оглед нормалното протичане на проверката и нейната безпристрастност, излизам в отпуск, за да няма никакво съмнение, че по какъвто и да е начин бих повлиял на резултатите от същата. Работата на Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество беше оценена в докладите на Европейската комисия от нашите европейски партньори. Постигнатите резултати неминуемо доведоха до реакция на засегнатите лица, чиято дейност комисията е проверявала и е запорирала имуществото им. Именно те са в основата на организираната срещу мен компроматна кампания. Главният прокурор Сотир Цацаров коментира проверката така. Господин Панов мълчи, как си го обяснявате? Не мога да говоря от името на господин Панов. Ще попитате ли Висшия съдебен пред Висшия съдебен съвет? Всичко, което е в рамките на моите правомощия, съм направил. Останалото е в ръцете на Висшия съдебен съвет и на всички други. След дълго криене, представителят на Върховният касационен съд Лозан Панов най-после беше хванат от журналистите и обяви не само, че няма да се оттегли от поста, но разбра от медиите, че живее в скандално евтин апартамент. Научихте ли за, така да кажем, скандалният имот на вашата съпруга и кога научи? Научих от медиите тогава, когато бях в отпуска. Тя никога ли не ви е казвала, че причава? Разбира се, че ми е казвала тогава, когато се ожених за нея. И отново казвам, и с това ще приключа като човек, който не е собственик, как бих могъл да не работя, да подавам оставка, респективно да излизам в отпуск, след като аз не съм собственик.
Излиза, че от цялата тази групичка, която беше изнесена в медиите, аз излизам като най-така минатият в случая. Вие знаехте ли, когато ви комуваха тези хора, че са в търговски отношения с вашата съпруга? Кажете, знаехте ли? Знаехте ли? Колко време сте в приятелски отношения с Мирян? За момента само Борислав Сарафов не е коментирал имотният казус. Депутатите бяха лаконични в коментарите си около имотните скандали в съдебната власт. Те приветстваха прокурорската проверка и очакват тя да даде повече светлина по казуса. Смятам, че е напълно в логиката на нещата да има такава проверка, за да може да се установят фактите и обстоятелствата и да няма никакво съмнение в обществото. Той добре Борисов да огледа малко още по-внимателно да се огледа министрите. Че и там има такива. Какво с апартамент? Овча купил Бързарица 2. 142 квадратни метра за 61 000 лева. Намерете го кое. Според мен разпореждането на главния прокурор е уместно, на място е. Трябва да се извърши тази проверка, за да се удовлетвори и общественото очакване, а също така и изискването за справедливост, за равно прилагане на закона по отношение на всички граждани на тази страна. Аз си мисля, че напълно нормално е за всеки един, който взема определена позиция, по някакъв начин да се оттегли, докато текат всички проверки, за да може наистина да няма намеса и да има обективна преценка от органите. Не съм така широк специалист по всички въпроси, затова съм се задържал 22 години в този парламент. Казусът е интересен. Спира строителството на сградата Златен век в столичния квартал Лозенец. Това стана ясно след среща при премиера Бойко Борисов. Регионалният министър Петя Аврамова информира министър-председателя, че след окончателното приключване на проверката на ДНСК са констатирани съществени отклонения при строежа, които дават достатъчно основания за неговото спиране. Даниил Кирилов е номинацията на Бойко Борисов за нов правосъден министър на мястото на подалата оставка Цецка Цачева. В момента той е председател на Комисията по правни въпроси в Народното събрание. Борисов посочи, че първата задача на Кирилов ще бъде да работи за включване на общинските съветници в обхвата на антикорупционния закон и поиска да има еднакъв аршин и за представителите на съдебната власт. Какви бяха първите политически реакции след номинацията на Кирилов, вижте сега. Овакантеният пост на министър на правосъдието ще бъде зает от Даниил Кирилов. Това е номинацията на премиера Бойко Борисов, която предстои да бъде гласувана от депутатите в Народното събрание. За правосъден министър ще предложа Дани Кирилов. Първата задача, която му поставям, тъй като има една грама от Европейската комисия, че и общинските съвети в антикорупционния закон. Общинските съветници трябва да бъдат включени в антикорупционния закон, в член 6, мисля, че беше. Така че това и парламента, и правосъдното министерство да бъде първото, което да включи, за да можем да сме абсолютно изрядни, когато говорим за мониторинговия механизъм. Приемам го като голямо доверие, като много сериозна задача, с оглед необходимостта до няколко месеца да се довърши, успешно да се довърши работата по мониторинговия механизъм. Смятам, че с общи усилия ще се борим да постигнем положителен резултат. Професионалната визитка на Даниил Кирилов показва, че той е завършил право в Софийския университет. Депутат е вече за трети мандат. Преди това е бил областен управител на София област. Към момента заема поста председател на Комисията по правни въпроси и се ползва с добър авторитет сред колегите си. Аз имам много високо мнение за професионалните качества на господин Кирилов, но започвам да придобивам така много лошо мнение за нивото и потенциала, което остава в Народното събрание. Народното събрание трябва да бъде подценявано. Човек, който отвътре познава технологията на законодателния процес, разбира се, ще бъде безкрайно полезен и ценен тогава, когато в изпълнителната власт. Мисля, че един от хората, които най-много, така най-добре е запознат с българското законодателство, като и в работата му в българския парламент, мисля, че ще е един добър министър. Като гледам
така за работата му в парламента, всеки законопроект създаваше проблеми, дано в министерството да не е така. Депутатите са категорични, че председателското място в правната комисия е от ключово значение за работата на парламента. Според тях е изключително важно кой ще поеме функциите на Данаил Кирилов в бъдеще. България ще започне паралелно разследване на самолетната катастрофа в Северна Македония. Това съобщи вътрешният министър Младен Маринов. ДНК-експертиза ще установява самоличността на загиналите български граждани в самолетната катастрофа при връх Солунска глава в Северна Македония. След издирвателната операция бяха открити телата на 4 души, чиято самоличност не е официално потвърдена. Те са силно обгорени и единствено експертиза може да установи със сигурност кои са. За да се търси бързина, ще трябва да пътуват близките до Северна Македония, иначе самите процедури ще отнемат време, но наистина трагедията е огромна. Държавата ще помогне с всички възможности да, пак казвам, да се намалят страданието на близките. До сега ние сме, лично аз и премиера, нашите контакти са с оглед да помогнем при първоначалните действия, които са неотложни, което направихме, и да направим така, че да ускорим процедурите. Причините за инцидента за сега остават неясни. Версиите, по които се работи, са силна турбуленция, пилотска грешка или технически проблем в машината. Вчера стана ясно, че пилотът е имал разрешение да кацне в Скопие като алтернативно летище, но въпреки лошото време, той решил да продължи до София. Повече информация за самолета се очаква да дойде и от Германия, където той е бил регистриран. Европейският парламент прие на първо четене промените в правилата за международните пътни превози. Гласувани бяха 3 законопроекта, а над 1000 предложения за допълнение към тях бяха отхвърлени. Сред тях това за отлагане на гласуването и възраженията за процедурата на гласуване. След първоначалното гласуване с ръка, текст по текст на допълненията и отхвърлянето им, Европарламентът премина към гласуване наведнъж и успя за няколко минути да отхвърли останалите изменения и да одобри законопроектите в първоначалния им вид. С днешното гласуване става възможно началото на преговорите между парламента, Съвета на Европейския съюз и Европейската комисия. Ако тези преговори завършат успешно, до следващата и последна сесия на депутатите през април, предстои гласуване на второ четене преди изборите през май. Това беше всичко по-важно до този час. Желая ви хубав следобед!